Аз съм Марина, омъжена и живееща в Корея и това е моята 2025 година. Искам да се фокусирам и да си напомня за хубавите неща, които се случих. Така че да започваме. През януари получих F6 визата си. Една голяма грижа по-малко. Вече няма визови притеснения в Корея. Февруари прекарах в България със семейството си. Това беше труден и стресиращ период след един ужасяващ инцидент, но бяхме заедно и ми напомни кое е наистина важно в живота и как не бива да приемаме малките неща за даденост. През март започнах да създавам съдържание за Корея. Видеа за Instagram и TikTok. Ново предизвикателство, нещо, което отдавна исках да опитам. Не е лесно, но защо пък не? Научих много и продължавам, а и е забавно. Юни определено беше страхотен месец. Първо, с мъжа ми си направихме сватбена фотосесия. Чувствах се като принцеса. Фотографът ни беше невероятен, снимките, албумът, всичко стана перфектно. Изключително съм щастлива. След това навърших 30 и с моя приятелка си направихме розова фотосесия. Топ модели сме. Беше супер забавно преживяване. С удоволствие бих повторила. През август бях на първо пътуване с семейството на мъжа ми, с неговите родители Леля, Чичо и баба. Беше невероятно. Семейството е изключително важно за мен и го ценя много. Още от първия ден, в който съм с мъжа ми, тогава още гадже, неговото семейство ме прие толкова топло, с обич, доброта и уважение. Късметлийка съм, че ги имам в живота си.